И сега втора серия, Драго. Който колко? Така, като те толкова къла дажда. Качи се на нея, окаляй се, бяга оттам, Драго. Опа, чакай, местете, ти пропадна отдолу. Местете четирколката, спри. Гаси я. Драго, ври му помагайте, тя пропадна отдолу. Ето е къде отишла там отдолу. Дърпай насам. Дръпи са. Готово. Еге, Драго. Ето ще стане само калция из двамата. Бегай нататък, бегай. Дясно. Ето го е Валю. Двама CRG, колко и Драго.